Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Фая, фотограф, видеограф и влогър. Предполагам, че знаете, има много места на нашата планета, които са скрити от хората. На някои се допускат хора с специално разрешение. Как и защо ги пазят тези места в пълна загадка, в тайна, ще разберете именно в това видео. Сигурен съм, че в този видеоклип ще чуете места, които за първи път ги чувате. А кои са те? Именно за тях, приятели, ще говорим в това видео. Този видеоклип съм сигурен, че много ще ви хареса. Ако и вие сте на подобно мнение в края на видеоклипа, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Тъй като знаете, когато имате абониране с камбанка за моят YouTube канал, тогава вие ще получавате известия за абсолютно всеки един качен видеоклип от мен. Благодаря, приятели. Нека да започнем. В съвременния свят за повечето от нас изглежда, че можем да отидем практически навсякъде. Често виждаме как отделните хора или семейства свободно пътуват из цялата страна или дори по света. Въпреки това, има няколко места, разпръснати по света, които не са толкова достъпни и са напълно затворени за почти всеки човек. Днес ще разгледаме именно тях, от мистериозни острови до забранени военни обекти, които не ни е разрешено да посещаваме. Моля, приятели, в края на видеоклипа споделете кое забранено място бихте искали да посетите или дори за такова, което все още никой не е посетил, независимо дали става въпрос за Марс или за Земята. И преди да продължим, искам да споделя с вас, че всеки един мой видеоклип се превежда на над 100 езика. Сред тях са едни от най-говорените езици в света, като португалски, китайски, испански, френски, английски, украински, италиански, турски, индийски, немски, японски, арабски и още много други. Не забравяйте да включите субтитрите. Приятно гледане! През 2011 година хора са намерили голямо поле с марихуана. Полето е покривало повече от 120 акра земя и е било открито в дълбините на Мексико, близо до границата с Калифорния, съвсем близо до САЩ. Цялото поле е било скрито под черното покривало, криещо растенията, така че тези, които са прилитали над него, изглежда, че не са могли да го забележат. Тази маскировка е работила много години. През цялото това време никой не е знаел за тази плантация. Накрая мексиканската армия я открива и незабавно я закрива. Според изследователите, някои от растенията достигали почти 2,5 метра височина. Северният Сентинелски остров е бил дом на неуловимо племе. Те са населявали тези територии в продължение на около 60 000 години, поне според изследователите. Племето е нямало почти никакви контакти с външния свят. През цялото време индийското правителство е започнало да защитава този коренен народ. Бил приет закон, забраняващ на съвременните хора да стъпват на острова, поради страх, че биха могли да заразяват с болести и евентуално да се стига до фатални последици. Също така има опасение, че обратното може да се случи и че племето може да ни изложи на болести, които биха могли да предизвикат нова световна пандемия. В Япония има велик храм, който е напълно забранен за посещение. Входът е разрешен само за членове на императорското семейство. Великият храм в Япония е бил изграден в чест на богинята на слънцето Аматерасу О Миками и неговият интерес се променя напълно на всеки 20 години, за да отговаря на японската идея за възрождение. Никой от обикновените хора никога не е виждал вътрешната част на светилището в настоящият му вид, тъй като японските религиозни традиции строго забраняват това. Единствено на един член на семейството е разрешено да бъде пазител на храма, тъй като това е едно от най-секретните места на нашата планета Земя. Има много теории за историята и вярванията, но ние не знаем точно коя е истината и кои истории са били измислени през всичките тези години. Единственото, което знаем напълно сигурно е, че островът е бил дом на много хора, засегнати от чумата в края на 18 век, като се смята повечето от тези хора са починали, което е довело до слухове, че голямата част от почвата на острова съдържа човешки останки. Също така е известно, че Наполеон е използвал острова, за да скрие много от своите оръжия, считайки, че той е толкова малък, че никой няма да се сети да го провери какво наистина се крие там. А през 20 век там е било открита психиатрична болница, но тя е била затворена само след 40 години. След този период храмът практически не се е променял. Военната база Королевски. Още през 1954 година британското министерство на отбраната закупува 550 акра земя и ги дава под наем на САЩ.
Това бележи началото на военно-въздушните сили на Королевски. Смята се, че това е едно от най-загадъчните места на британска земя. Малко знаем за базата, освен че тя е била използвана предимно за шпионаж и други разузнавателни дейности по време на Студената война. Днес само определени шпиони и членове на военните групировки имат достъп до базата, а входът за всеки друг е забранен. Нямаме други представи какви правителствени операции могат да се извършват там днес и вероятно не искаме да знаем. Глобалната семенна банка на остров Свалбард. Вероятно сте чували за знаменитата семенна банка в Норвегия. Тази семенна банка е била изградена на склонна планина с стени толкова дебели, плътни и здрави, че много хора са смятали, че банката може да оцелее дори след ядрена война. Вътре в тази семенна банка се съхраняват семена от почти всички видове растения по света в фризери. Така че ако настъпи край на света, ние можем да засеем земята отново с нови растения и да възстановим живота, какъвто го познаваме до ден днешен, поне до определена степен. Никому не е разрешено да влиза в тази банка, поради страх от заразяване на съхранените там семена. Метро 2. Знаем много малко за този секретен метротунел, но има слухове, че Сталин построява Метро 2 в началото на Студената война. Това е било направено с цел лесното свързване на множество важни правителствени сгради, включително Кремъл, Федералната служба за сигурност и летището. Метро 2, както е известно, се състои само от една линия, който прави всички тези връзки възможни. Ако слуховете са верни, те определено изглеждат достоверни. Това би означавало, че някои членове на правителството могат да пътуват до различни места, дори без да излизат на улицата. Малко страшно, ако се замислим за това. А какво мислите вие, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Бохемска роща е завита в мистерия, откакто била първоначално открита от външния свят. Ние нямаме никаква информация за това, което се е случило в този таен клуб, но се счита, че мнозина членове на правителството, както и известни холивудски актьори, са идвали тук, за да разговарят и споделят идеи за състоянието на света. Знаем, че политическите партии тук не играят никаква роля и че клубът се смята за неутрално място за представителите на елита от всички обществени сфери. Те могат да се срещат и да споделят своите мисли и идеи. Въпреки това, има много слухове и видеодоказателства за това място, които биха ви оплашили до сериозна степен. Този остров може да бъде дом на някакъв култ, който извършва ужасни престъпления, включително човешки жертви. Възможно е този остров да крие мрачна история. Остров Робинс. Остров Робинс се намира недалеч от брега на Нью Йорк и има площ от около 435 акра. Той се счита за един от най-затворените острови в света и е напълно недостъпен за широката маса от хора. Историята на острова оставя много въпроси, но те нямат отговори. Но днес той е в частна собственост и е запазен като резерват в едно от най-пазените места на света. Известно е, че собственикът на острова е инвестирал значителни средства в неговата защита и възстановяване, като е насадил дървета и различни видове растения. Островът се смята за място, където обитават видове животни, които са застрашени от изчезване. И тук живеят едни от най-здравите костенурки в щата Нью Йорк. Форт Нокс. Форт Нокс се счита за едно от най-защитените места на земята. Тук правителството на Съединените щати съхранява големи количества злато и други скъпоценни метали. Смята се, че тук се съхраняват хиляди, а може би дори милиони тонове ценности. За Форт Нокс се знае, че сградата е под строга изолация и може да бъде достъпна само за упълномощените лица. Обаче не знаем точно какви мерки за сигурност са взети. Възможно е да има лазерни лъчи и групи нинджи, които ще унищожават всеки, който се опита да влезе. Истината е, че просто не знаем, но правителството е на твърдо убеждение, че Форт Нокс никога няма да бъде проникнат от вражеските сили. Мавзолеят на Цин Шихуанди. Гробницата на Цин Шихуанди е била открита през 1974 година и се счита за една от най-защитените гробници, създадени някога. Тази могила е на един от първите императори на Китай и е охранявана от хиляди глинени войници, които са били много внимателно изработени и поставени вътре. Освен това, там има различни капани и дори река, пълна с живак, която не позволява на никого да достигне до тялото на дълго погребаният император. Не знаем с точност какви видове капани се крият там, но изследователите продължават да правят всичко възможно, за да разкопаят гробницата.
Както виждате, някои от тези места бяха широко популярни, а други не чак толкова. Точно за кои места знаехте и за кои места не знаехте? Споделете долу в коментарите. За мен ще е много интересно да видя и да прочита вашите коментари. Също така и да ви отговоря. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие, приятели. А ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Предполагам, знаете. Получавате известия за всеки един качен видеоклип от мен. Благодаря ви за отделеното време и благодаря ви за всеки един коментар, лайк и дизлайк. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас за моят последно качен видеоклип, също така и за моят плейлист с всички интересни видеа, качени от мен в YouTube. Натискайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!